На вас сбъдвало ли ви се е желание намислено, докато духате глухарче? Здравейте, това е На глас, а аз съм Ася Илинчева. Карина се любова на всички пролетни цветя, които види. С любопитството на изследовател и с очите на най-искреното възхищение пред пъстротата и нежността им. Вкъщи вече заформяме колекция от цветчета на кестени, които тя събира от земята. Онези белите цветчета, които не са точно маргаритки, но много приличат на тях. И от глухарчета, докато са още жълтурчета, както ги наричахме като деца. По-рано тази пролет пък се радвахме на великденчетата. Много ми се иска да успея да съхраня част от тези цветя и да ги оформя като колаж, който да закачим на стената. За спомен и за увековечаване на първата пролет, в която тя може да си откъсне сама цвете и да го подари на някого. Онзи ден се разхождахме в една от древните площи на Борисовата градина и Кари забеляза прецъфтелите глухарчета или зрелите глухарчета, не знам как е по-правилно да се каже. Аз веднага се затичах да й разкажа, че ако духне пухчетата в короната на глухарчето и си пожелая едно желание, то непременно ще се случи. Откъснах едно, духнах го и си пожелах. А после понечих да науча и нея. Пухчетата се залепиха под нослето й, но тя не се притесни, ами почна да търси друго глухарче, очарована от моята демонстрация. Тогава се замислих, на какво точно я уча с това? Изобщо, правилно ли е да учиш детето си да поверява вярата в сбъдването на желанията си и на нещо толкова ефимерно? После си дадох сметка, че именно вярата в ефимерното е тази, която често ни води напред. Наивно е да вярваме, че глухарчето може да сбъдва желания, но точно тази необременена от доводи вяра на човека е довела до не един велик успех. Понякога дори не и вярата, ами това да не се сетиш да се усъмниш в себе си. Понякога дори не и това да не се сетиш да се усъмниш в себе си, ами да се усъмниш, но да се превъзмогнеш в името на нещо по-голямо. Направи ми впечатление, че и Дара в едно интервю след победата на Евровизия и Рене Карабаш в една своя публикация в деня преди обявяването на Букър споменават манифестирането на успеха. И двете казват: манифестира го това. Мисля си, нима манифестацията на желанието не е точно това: да духнеш едно метафорично глухарче и да прошепнеш на себе си: аз мога, заслужавам, защото съм се трудил. Затова избирам да науча детето си да вярва в силата на глухарчето. Или както е по-уместно да кажа, да му покажа, че и то е бангаранга. Не знам дали родителите ни са влагали същия смисъл, когато ни учеха да си пожелаваме на глухарчета, а ние тичахме сред поля от пухкави коронки, късахме цветята и бършехме млякото от стръкчетата в крачолите на панталонките си. Но и до днес, винаги, когато видя поляна с прецъфтели глухарчета, откъсвам едно, духвам пухчетата и си пожелавам нещо. Като дете си пожелавах материални неща, като да ми купят аквариум с рибки. Като девойка си пожелавах неща, свързани с любовта, като той да ми каже, че ме харесва. А сега, като възрастен, си пожелавам най-важното: да сме здрави, да се обичаме, да сме щастливи. Духвам и макар да знам, че сбъдването не се дължи точно на глухарчето, една част от мен
навярно детето се усмихва и вярва, че ще бъдем здрави, ще се обичаме, ще сме щастливи. Впрочем, мама ми каза, че тате почти всяка вечер си пуска моя подкаст и го слуша. Представяте ли си едни и същи епизоди почти всяка вечер? Честит рожден ден, тате! Благодаря ти, че ме слушаш и ми вдигаш кривата на разпространение. Вече знам кои са повечето от 122-мата слушатели, които имам. Мамо, благодаря, че не скри и ми каза. Духва малкото момиче зряло глухарче от Ина Иванова. Духва малкото момиче зряло глухарче. Дъхът му обикаля света, смесва се с вятъра над пустинята, изтива фатално на север и се скрива под крилото на врана. Семената са паднали само на метри, нито едно не е оцеляло. Все пак поляната и до година ще е пълна с глухарчета. Духва порасналото момиче бретона си, дъхът му обикаля света, улавя го в дробовете си непознато момче и под носа му избиват мустачки, меки, като птича перушина. Но нито едно косъмче не оцелява под острието на първата самобръсначка. А все така, глас след глас, момчетата неумолимо мутират. През ланшните треви пробиват глухарчета и иглика и от небето долитат нови врани. Лежат телата ни ръка до ръка върху всичкото това време, върху нежната му сила. Изпий ми дъха, прошепвам, и сърцето ти олеква като птица, внезапно направила лупинг към живота. Ина Иванова пише поезия и проза. Творчеството й обхваща сборници с разкази, роман и стихосбирки. Непокътна цвят е четвъртата й поетична книга. Носител е на литературната награда за поезия Христо Фотев, редактор на художествена литература и преподавател по творческо писане. Нейни текстове са превеждани на 8 езика. А това, което чувате в началото, са гласовете на италианските деца пред гробницата на Данте Алигиери в Равена, които записах преди 3 седмици, докато бяхме там.